и трае само 25 дни. Комбинацията от слухови, дихателни, говорни и компютърни упражнения, подходящо съчетани с четене, разказване, спортни и развлекателни занимания, допринасят по възможно най-лесен и едновременно с това приятен начин да се преодолеят проблемите с говора, свързани с заекването. От центъра твърдят, че заекването не е съдба и може да бъде напълно преодоляно. Нека видим какви говорни проблеми са имали постъпилите за първи път в центъра и какви са резултатите. Резултатите само след месец. Ами аз се казвам Александър Южданов Кънев. Аз съм 10 и половина. Къде си? Ами аз съм от град София. Така. Обичам да чета книги и енциклопедии. Оправих се просто. Много си върших си упражненията, нали. Слушах Мариана какво ми говори, нали. Това просто. Следвах всичко, правих си упражненията. Казвам се Петър Ван Петров. Така. Къде си? Аз съм от града на пазара. На колко си години? И съм на 18 година. Да, къде учиш? Кво учиш? Уча в училище в Силвестки. В кой клас си? Работя върху проблема си от 20 дена. Как се чувстваш след тези 20 дни? Отлично. Как се чувстваше преди това? Преди бях доста по-зле, смисъл. Как да го обясня? Бях по-притеснителен, а сега вече съм по-спокоен. Доказания ред на последователност, при който трябва да се правят упражненията, не е случайен и се препоръчва да го спазвате, за да постигнете максимален успех. Още през първите дни ще почувствате положителната промяна, гарантират от центъра.